Така, пичове, дългоочакваният влог най-накрая настъпи в канала, където ще бъдем навънка с Йоти, а само след броени секунди ще разберете какво ви очаква там. Преди това не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате за канала с камбанка, а за напред ще има още такива влогове. Чуваме се след малко. Така, пичове, викаме асансьора и слизаме надолу и излизаме навънка. Хайде, пичове, сега слизаме надолу. Хайде, нашите дългоочаквания влог настъпи. Дай му. Вече сме вънка и отиваме някъде на центъра, където ще ви взема един цял ден, не цял ден, но едно цяло излизане, да видите как живееме ние, ютубърите, по цял ден. Какво правиме? Ти си много голям ютубър. А ти голям ли си? Да те качваш всеки ден. Така, айде сега продължаваме, при това ще взема нещо да ми възбуди нервната система и мисля да е кафе. Така, време е да си взимам. Пускаме парите и взимаме Горешко. днес. Не ми казваш, че ми направи горещ шоколад. Мале, ще обеси. Направо ме е горещ шоколад! Йоти, ти пусна и двете. Ти пусна и двете. А къде? За да ме върна 20 стинки. Йоти! Хора, ще върнем след малко, след като го убия. Пичове, Йоти, това е горещ шоколад. Ицо, това е кафе. Да. Това е най-грозното кафе, което съм пил. Никога не си взимайте от тази машина. Ще видим малко по-късно през това излизане. Така, хора, ходим. Да, изхвърлих кафето, не му питайте защо. Това е от най-гадното нещо. Той има вкус на горещ шоколад, а между другото, виж ме езика. Прилича на някой... Бата се едно с нощ са ми го раздали. И така. Сега се връщаме. И така, хора, може да го има на влог, обаче аз все пак съм длъжен да кажа. Значи, изтрих си един Fortnite акаунт, който струваше 5 бомбарки. Нали, 5 бона, 5000 лева. И... Да, с малко се връщаме за още информация. Така, хора, само за малко влезах в магазина, така, както ви казвах, 5000 лева акаунт без диска ми стрих. И сега не мога го върна. Който е доста голям проблем. Защото наистина това е ценен акаунт. От 2 години си го правя. Много неща са дадени за него. За да стане той максимално хубав. Имаше една скилърка много рядка, където е излиза от 30 дена. Имаше Раптора, не съжалявам. Имаше 2 супер хирота, които са по 1800 V-Bucks. И така, просто съм много тъжен, но вас не ви натъжавам, затова се абонирайте за канала и харесайте това видео. И оти до мен пие сок, той нещо да каже. Нищо. По въпроса. Wave! Фибела. Хора, не е спонсорирано това видео и ще се видиме малко по-късно. Хора, лъжи, давахме 10 000 лева. Абе, тихо бе. Чакаме червен светофар и ще се върнем после. Няма закони в тази държава, минаваме си на червено. Колите ни чакат, мислят ни за ненормални. И така, да. Айде, до след малко. Айде. Така, хора, отиваме към центъра, само Йоти да си изяде Леона. Опа, пичо, извинете. Извинете, малко увеличих светлината. Малко? Така, може малко ме чупиш от ли? Не. Моля те. Се спреш, спираме. И сега спираме камерата и ти ми даваш от Леон. Чули? Не. Така, хора, ще ми даде от Леона само кратка пауза. Връщаме се след рекламите по Нова телевизия. Най-накрая благодаря да ми чуба. Последния жалко. Не, може да.
Така. Не последния салон. И сега вървим към центъра. Ще се чут много интересни неща. Те след мен поводява. Да. Видиш го, остава да се видим след малко. След точно 2 секунди. Не, ние принципно записа го пуснахме 10 пъти. Но да, Имам предвид за тях 2 секунди. 2 секунди за тях, За вас за, да се говори. за вас, за нас 40. Секунди. Защото е там по-надолу към общината, ще направи рекламата втората. Сега ще направиш такова нещо. Между другото, като говорим, о, бебе. Не, без майтап, без майтап. Чакайте секунда. Благодаря, пичове. Който ме е съпортнал, като се е абонирал. Брат, Айде, имаш да. 0 абоната. Невярно, аз на някой го качил. Да ще го качил в работа. Благодаря всеки, който се е абонирал за канала. Напред към 100 000. Ако става днешния влог, аз умирам от смях. Напред към 2 абоната. Един от които съм аз и другия брат. На 10 000 абоната ще раздадеме клавиатурата на YouTube. След 5-6 хиляди А, на години два. май да ги стигне. А на два абоната ще си раздам PlayStation. Така, хора, аз не забравяйте. Така, между олиото. Помня, че кога беше много светло. Беше знам, че този влог стана малко по-забавен. Иска да кажа по-тъп. Завайте оптиката! Да, 50 за... 30 за 50, изгодна оферта. Да, ма пико. Не, това е 50 за 30. А не 30 за 50. между другото, може да ходите в там, Панагюрище, на там. Много е хубаво там. Нормален град. Ти никога не си бил там. Бил съм. Няма да ти обяснявам поради какви причини, че ще ме баннат с Вито. Не, аз не ти говоря, то е свързано с дядо му. Така че, да. Хора, ще се върнем след малко. Защото такситата са много яки тук. Покажи колко таксита има. Вижте, това се нарича България в работна среда. Пък ние щехме да си викаме такси да ни кара от тук до София за това. Между другото, вижте, гледайте колко много таксита. Мале, цяло ято таксита. Така, пичове, ние като истински бизнесмени няма да минем на червено. Пичове, докато още зелен не очакаме. Не забравяйте едни 10 000 лева, а минималният залог е 50 стотинки. Докато още чакаме да светне червеното. Това е много тъпо. Дай минай на... как ще мина на зелено? То зеленото има 4 секунди мале и ще я чакам. Между другото, пичува, там пише, че е забранено за кучета. Тогава аз какво правя тук? Забавно, нали? Аз вземем Рагнар. Не си забавен. Връщаме се след реклами. Така, хора, минаваме на червено. Истински богаташи. Ние сме топа. 100% реал, изобщо не е зелено, да знаете. Да, ама на миналото беше червено. На това беше зелено, защото тъпите тук от Пазарджик, не знам какви са, познайте какво е, решили са зелен светофар да е 40 секунди. И не може човек да мине на червено, дори и да иска, защото ако мине на зелено, ще го прегазят. Хората момицата за ненормален. Дримбет, задължително, залозите е там. Хора, платиха му 2 бона. Знаете. Теките. Защото искам да ви покажа къде живея. Там. Дома ми не е много защитен.
на около 3 удара живота. Може някой вземе и да ми откара. Чакайте, искам да видя какво има вътре. С риск да си изпусна телефона и почта да влизам вътре. По принцип, ето вижте какво има вътре. Виждате ли? А там не ти ли е дивана, бе? Това тук ми е дивана, а е там... Чакай да ти дам малко храна. А е там по дъното в коридора, който го Дай ти няма. малко и напитка. А е там по дъното в коридора, който го няма, може да ми намерите PlayStation 1. PlayStation 1, който не се казва PlayStation, а StayPlation. PlayStation 1 с 4 чини отгоре. Да, това става 10-минутно видео. Хора, ще се видим след малко, защото след малко приключваме с влога, тъй като това е малко да ви дигне настроението или да ви го свали. Защото... да ви го свали. Да, там има едно сърце между другото, там се събират капачки. Там има и играчки в едно видео, в едно видео. Там са ми всички домове, които съм си ги наредил тук. Хора, това беше планувано. Сега с малко се виждаме, за да се свиждаме. Не, шегувам се, просто за да ви кажа чао и да сте до следващия влог, защото това е дългоочакваният влог. Обработки, ще се късам. Разбирате ли, ще се късам. Хора, през това време си намирам къде ми стоят всички инструменти. Ето тук събирам всякакви... Ице, как ти се пише OnlyFans, бе? Тук. Пичове, не сте го чули, аз сложа една бипка. Не, може да не сложа бипка. Не можеш. Пичове, сега, там се намира Батаклиев, знаете си го, най-тъпото училище в града. То може би и в целия свят, защото там е нашият клас, заедно комплекс Кръстаново. Те върват като пак, 22-40 на месец. Те върват като пак. Там по-надолу може да видите на Димича статуята от Трохи от храб. Това е музея. Братва, ако Левски? музей, аз съм трамвай. Не знам, аз не го... Брат, си познам пазарник. Там може да си взимате пуканки. Това не е исторически музей. Ама не прекалявайте, след това ще имате разстройство. Тук седат на пейките. Той има диария. Тук на пейките седат всеки букуци, най-вече нашия клас. Там има една статуя на дама Пика. Тук се държа PlayStation. Не беше ли там? Не бе, там се държа Nintendo-то. Тук може да си вземете царевици, ама не прекалявайте, ще имате хранително натравяне. Тук можете да се качите, се лулате, ако сте като мене в незряла възраст, се качвате директно, без да ви пука за възрастта. Не ми пука. Тук може да пиете вода, не забравяйте да не си изпуснете телефона, ако правите тъпи влогове като мен. И тук можете да намерите... Може да намерите Спонжо Боб и Патрик на цена от 10,99 на месец, ако искате да, нали? Така. Там може да си вземете за теки хус. Така. И да. Хора, това беше от видеото. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така и оставете по един лайк и да не умре. Ако е така, не забравяйте да се абонирате с канала, да лайкнете видеото. Да дизлайкнете да се Не. И чао, ще се видим в следващото видео. Пау!